Президентските избори в Исландия представляват ключов момент в политическата история на страната, символизиращ демократичните принципи и стабилността на този малък, но влиятелен островен народ. Исландия, известна със своето природно богатство, високообразованото население и устойчива икономика, има уникална политическа система, която отразява дълбоките връзки между гражданите и техните лидери. Президентът на Исландия е държавен глава с основно церемониална роля, но с важни политически функции, като правото на вето върху закони и способността да свиква референдуми. Президентските избори в Исландия се провеждат на всеки 4 години, като кандидатите обикновено са независими, а не представляват политически партии. Това отличава исландската политическа сцена от много други демокрации, където партийната принадлежност играе ключова роля. Историята на президентските избори в Исландия е богата и разнообразна, като отразява както традиционните ценности на нацията, така и модерните тенденции в глобалната политика. Избирателната активност обикновено е висока, което показва силната ангажираност на исландските граждани с техния демократичен процес. Въпреки малкия си брой, населението на Исландия е активно и информирано, което прави изборите там динамични и непредсказуеми. Кампанията за президентски избори в Исландия често се характеризира с открити дебати и значителен медиен интерес, както вътрешен, така и международен. Кандидатите обикновено се стремят да спечелят доверието на избирателите чрез прозрачност, лична връзка с хората и ангажимент към националните интереси. Въпреки че президентът няма директна изпълнителна власт, неговото влияние върху общественото мнение и националната идентичност е значително. През годините президентите на Исландия са играли важна роля в представянето на страната на международната сцена. Те са се стремили да поддържат исландската независимост и да утвърждават демократичните принципи както у дома, така и в международен план. Президентските избори са време, когато исландският народ избира не само своя лидер, но и символ на своите национални идеали и стремежи. В контекста на съвременния свят, президентските избори в Исландия отразяват глобалните предизвикателства, пред които са изправени малките нации, както и уникалния начин, по който Исландия се адаптира към тях. Въпросите на климатичните промени, устойчивото развитие и икономическата стабилност често доминират в предизборните дебати, като кандидатите представят своите виждания за бъдещето на страната в глобалния контекст. Една от особеностите на исландските президентски избори е фактът, че те често отразяват социалната и културната динамика в страната. Теми като равенството между половете, правата на малцинствата и социалната справедливост играят важна роля в предизборната риторика, като кандидатите се стремят да отговорят на очакванията на все по-разнообразното исландско общество. В заключение, президентските избори в Исландия са не само важен политически процес, но и отражение на уникалната исландска идентичност и ценности. Те представляват момент, когато народът на Исландия се събира, за да избере своя символичен лидер и да подчертае своята ангажираност към демокрацията, устойчивото развитие и националната независимост. В този контекст, изборите са както отражение на миналото, така и визия за бъдещето на Исландия като модерна и независима нация в сърцето на Северната Атлантика.